Дай интервюваш. Тренировка. Ще говоря с Михил. Няма да се Школа наистина. Кинезитерапия. Нова терапия открита в София. Котички масаж. Миленьката тя душичка. Браво, Рафи. Айде коремчето малко. Боже, сигурно е Михил. Така и коремчето, мили. Айде и другия меч да не тежничък, че само. Браво. Добре дошла. Добре заварила. И с лапките, и задните, и предните работи. Какво им се ще? Не се е случило нещо лошо. Не знам дали е добро или лошо, но трябва да знаете истината. Миналата нощ не мигнах. Реших да споделя с вас час по-скоро. Какво има? Бога ви ще получил удар. Айде стига, Рафче. Добре са вече момчетата. Сърпом да мами всички ми, татко. Взела е парите от уста. Това е разписката от банката. Ти си отпред, аз не мога да я хвана вече. Но по-важното е, че тя... Вероятно, мами и шефката. Пламъците на самовлюбения и лъжовен огън щяха да бъдат угасени от силен вятър. Всички лъжи бяха на път да излязат наяве с цялата си грозота. Браво, Рафе. Добро момиче. Так си много я отпуснал. Едва се прибрахме от Истанбул и пак хупна. И защо тръгна толкова рано? Нищо не разбирам. Ходи в Истанбул, сякаш ходи до бакалията. Рафинка, Рафче, Рафики. Много е хубава. Роклята много е. Аз говоря едно, тя друго. Добре ли? Рафи, много си смешна, честно ти казвам. Госпожа ти грето да я няма. Тахсин какво каза? Какво да каза? Рафи? Сякаш не го познаваш. Не му отивичите. Най-важното са. Да наместим таза. Първата чакра трябва. Ама много е съсредоточена.